Искаш да падне от камиона, да върви по доктор, да не мога да се напълня камиона. Аз ще напълня. Сега напълни. Сега напълни. Аз ще напълня. Сега напълни. Искам да го бия на грас. Чакай, бе! Сега напълни. Няма тук, чакай, бе. Аз ще я напълня. Аз ще напълня. Ай, пълни я. Почвай. Аз ще го не... Почвай. Дай му лопатата. Дай му лопатата. Чакай, ма. Не ме стресирайте. Добре, взима лопатата и пълни. Снимам те, защото си забавен. Мариса. Мариса да пълни, бе! Какво ще я натвари? Какво ще я натвари, бе? Ти бе, кой? Ама аз. Защо аз? Давай, ай. Ще се... Да, бе, ама искам и да я закараш! Не, няма да я кара. Не, бе, ще я закара! Не, няма да валя с нея. Абе, я не мога да занимаваш глупости, бе. Аз ще закарам той. Гош ще закара количка. Ама не ми дай къл, бе. Ай, напълни. Напълня ще закара. Аз ще закара, бе. Бъде ти играйте канат. Няма! После ми ще канатката. Няма да ти дам да кара. Да, бе, да има, бе. Гошо ще кара Не ми дай къл, бе. Махай се от тук, айди. Ма няма да са. Махай се, няма ти дам да Чакай, кара. чекай. Ама дете няма да се Абе, кара. я не мога да... Аз ще го бия. Добре съм. Айде, ще. Марко, аз съм им! Аз съм им!